Познай кой. Митко. Не. Бенци? Не? Знам, че си ти сърдитко. Да, аз съм. Вики. Не, извиняй, Еми, нали така? Ха-ха, много си забавен. Какво е това? Направи го за теб. Интересни цветове си избрал. Ти пък какво разбираш от светове? Това е гривна на нашата връзка. Всяко едно манисто символизира определена част от нея. Червеното е символ на нашата любов. Всяка една целувка и ласка. И всяко едно обичам те са събрани в нея. В сивото са трудните моменти. И ти винаги си била до мен в тях. Зеленото е символ на нашето начало. Символ на всичко първо. Първият подарък. Първата целувка. Началото. Когато разговорите преливаха от ден в нощ. Синьото е символ на всяка усмивка, която сме си подарявали. И неспирният смях. Това са най-забавните ни моменти. А черното? Черното са всички караници, спорове, останалите неприятни моменти. Добре, но защо има две червени? Защото червеният е най-важният цвят. През каквото и да преминем, колкото и да се караме, винаги ще се обичаме.